нас червеното знаме родини. Нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Разрешете. Сядай. Получих спешна шифрограма от Величелин. Познаваш ли тоя майор Хюм от американската военна мисия? Това е Джон Теодор Пърси, майор от американското разузнаване. Точно така. Той е от 3 месеца в София. С главна задача да се свържи с някакво неизвестно за нас лице около дипломатическите тенис-кортове. Жалко, че Вершинин не е успял да разбере поне паролата или псевдонима на това лице. Да. Наверно се касае за някой стар агент на Вилински. Според Вершинин, този човек очаква връзка всеки първи петък на месеца в продължение на 3 години. А Хюм е тук 3 месеца. Ако през тези 3 месеца този контакт не е осъществен, то има някакво значение. А утре? Утре е първия петък от месец юни. Айде, готово. Слушай, брат ми, обидно ми е. На мене на друго място ми е сила. Кръгом. Изпълняй заповедта. Отлично. Ще пием кафето си в България. Остави! Няма нужда. Не, не! Няма да продължим. Безмислено е, предавам се. Вие играете с мен само от учтивост. Напротив, имате добър рефлекс. Да видя ракетата ви. Работата не е в ракетата. Момче, две цитронади. Цитронади! Не е добра. Ще ви подаря моят. Но това е истинска пълмела. Звучи хубаво. Истинска пълмела, като истинско момиче. Да опитаме ли още един гейм? Колко струва една истинска пълмела? Ако е било притежание на шампион, може да има фантастична цена. Фотографирайте ракетата. Слушам, другар полковник. Дай една цигара. Що за момиче е тая Лила? Дъщеря на полковника от авиацията Мишев. Завършила Ефренски колеж.
Бащата винаги е държал дъщеря си на страна от всякакви военни организации. Другар полковник, разрешете да се влюбя в момичето, въпреки че един глухоням не може да разчита на взаимност. Не е ли по-добре да заменим палмелата? Може ли да се намери у нас такава ракета? Ще намерим, но е рисковано. Рисковано. Постарайте се да имаме. Набавим ли? Разрешавам влюбването на капитан Бомбов в Лила Мишева. Три на един. Да продължим. Не ми се играе повече. Ще пием ли кафе в България? Там буни на моркови. А прието ли у вас млади дами да посещават дипломати? Имам истинско бразилско кафе. България не е дивашка страна, Джон. Решаваме. Бразилско. Моля. Колко време ще ти е необходимо? Не повече от 5 минути. Добре, тогава среща в колата. Ракетите са в него. Две топки! Дипломатически въпрос. Как може да се пращат такива типове тук? Що за нрави? Успокойте се, не плачете. Ало, ало, милицията, милицията ли е? Пратете другари незабавно на кортовете. Ало, дипломатически, ало, ало. Моля. Ало. Тук е майор Хюм от американската военна мисия. Звъня ви от дипломатическите кортове. Моля, изпратете незабавно хора за арестуването на един нахалник. Да, моля, незабавно. Не смених палмелите, защото нямаше смисъл. Но и шифрованата бележка е достатъчна. Все пак тя ще хвърли някаква светлина върху мисията на този майор. И най-вече би било възможно да се уловят няколко нишки към агента на Вилински. А ти не допускаш агента да е баща и полковник Мишев? Най-вероятната хипотеза. Но дали един баща би рискувал детето си? Да. Предполагам, че Хюм използва Лила на тъмно. Тя не подозира, че е куриер. Полковник Мишев е един от лоялните офицери. Дал доказателство своята лоялност не само на 9, но и преди 9 септември. Тук работата е много по-дълбока. Шифърът се оказа много сложен, другар полковник. Наложи се да прибегнем до услугите на съветски специалисти. Да. Няма как, ще почакаме. Митко, как е? Уволнен дисциплинарно от длъжността Тенис Бой, той си купи дамаджана с борова вода, за да налага окото си. Аз подозирам, че съдържанието на дамаджаната не е така безобидно. А защо не провериш? Би могъл да го зловиш на место престъплението и да ми повика и за свидетел. Колата. Хипотезите според мене са две. Тайнствената записка от палмелата е предназначена за агента от американското разузнаване. Това вероятно е агентът, който безкрайно не интересува Вилински. Дешифрираният текст обаче говори за нещо по-сложно. На здраве.
въпросът не е до един обикновен контакт с един обикновен агент. Тъкмо това е втората ми хипотеза. Страхувам се, че американците замислят крупна операция. Да. Одобряваме операция Вега. Дали няма грешка в дешифрирането? Не допускам. Ало! Ало, не прекъсвайте, говоря с Москва. Нещо връзката, другар генерал, прекъсна. Ясно. Добре, всъщност свършени ще се разберем. Така ли? Значи той е вече тук. Не се е обадил. Но що бе дошъл, ще се обади. Лека нощ, другар генерал. Или по-добре добро утро. Обади се. Ало. Ало. Полковникът. Слушай, капитан Дритер Бомбов. Няколко въпроса, Бомбов. Слушай внимателно и ще отговаря само с да и не. Искам да проверя телепатичните си възможности. Вие не сте само двама с майор Дианов, нали? Да. Лицето при вас е високо, с тъмни очи. Да. Идва отдалече. Та е верно. И вие не пиете чай. Да, водка пием. А така, сега с водката и тримата при мен. Слушам, другаро полковник. Добре, съгласен съм. Приемам, че операция Вега не е нещо дребно. Какво ми предлагате вие? Не би ли могло утре вечер към 11 часа във втори въздушен полк да бъде обявена тревога? И по този начин веднъж завинаги да изключим полковник Мишев от играта. Или да го включим, другаро полковник. На здраве. На здраве. Обявете тревога. Да. Господин полковник, поверен ви въздушен полк, вдигнат по заповед на генералния щаб бойна тревога, готов за действие. Има ли заповед за някакви по-конкретни действия? Съвсем не, господин полковник. Обявена само бойна тревога.
Хвърли оръжието. Сам ли сте? Сам. Името? Венедиков. Запасен майор от авиацията. Ако това има някакво значение вече. Майор Петър Бончев, Венедиков. Веднага справка. Какво правите тук? Може би е редно аз да ви запитам за това. Безостро ми е. Отговарите веднага, защо ни посрещнахте с оръжие. Помислих, че сте крадци. Моментално направете справка. Майор от авиацията Петър Бончев Венедиков. Да. Освободен от длъжност на... Кога точно? На 10 май 1945 година. 10 май 1945 година. И по-бързо. Чакам. Впрочем, господа, аз съм съвсем наясно. Съжалявам само за полковник Мишев. Струва ми се, че не сте съвсем наясно. Ще ви помогна да си изясните някои неща. Помислете добре. Ще ви задам само един въпрос и вашият отговор може би ще реши съдбата ви. Аз разбирам, господа, че това не можеше да продължава до безкрай. Все някой ден щеше да се разбере, че полковник Мишев се крие офицер, осъден на 7 години строг тъмничен затвор в Народния съд. Пак бързате. Аз ще ви попитам за нещо друго. Вие сте интелигентен офицер. Разбирате, че в следващите минути се решава живота ви. Къде криете шифрованите бележки, които получавате от майора при американската военна мисия в София Хюм? Или това име чувате за първи път? Ти за България. Не знае. Струва ми се, да. Но това е винаги така. Човек не цени това, което притежава. Мисля, че баща ми ще такова. Твоя баща ще бъде уволнен като стотици други офицери. Той има малки заслуги в миналото, Джон. И доколкото го познавам, тази власт не му е чужда. Аз не го познавам. Не мога да се представя какви заслуги може да има един полковник от старата армия към комунистите. Малко преди 9-ти спаси десетина офицери от една конспирация. Баща ми е много добър човек, Джон. Може би е по-точно да се каже много дълновиден. Не. Добър е най-точното. Така няма да стигнем до никъде. Това е, което знае. 7 години задочна присъда. И от кога се криете в този дом? Колко време? Около 2 години. Полковник Мишев ме познава от юнкер. Дори по-отрано. Като ученик в Казанлък. Дори той ми препоръча на времето в военното разузнаване. Той ми съобщи, че съм търсен, укриме. Но истината е, че аз нямам никакви престъпления. Той знае това. Уверен е в това. Защо ми се съдиха? За какви деяния трябваше да отговарям? Това ми разказвате за трети път. Аз ви питам за последен път, къде са шифрованите записки на майор Хюм и какво знаете за тях? До кога ще трябва тази бойна готовност? Не мислите ли, че стана прекалено дълго? Хората стоят напъхани в машините. Разпоредете поне да им дадат кафе. Слушам, господин полковник. И запитайте в щаба на армията. Що за мероприятие е това? Да не би да почва Третата световна война. Слушам, господин полковник. Да, предполагах. Благодаря за справката. Това е много важно. Господин Венедиков. Току-що ми съобщиха, че във вашето досие не е отбелязана никаква присъда. Разбирате ли ме? Не, това не може да бъде. Аз съм също офицер от контрразузнаването. Имате честната ми дума. Вие сте жертва на шантаж. С каква цел? Ще ми помогнете да разбера.
Сега за двама ни става еднакво важно да се доберем до истината. Що за история дявол да го вземе? Мога ли да искам от щаба на армията да продължава до безкрай тая бойна тревога? Започва да мирише на провал. Дай една цигара. Споразумяхме се за един час. Да. Разбирам, другар министър, разбирам. Но моля още за половин час поне. Да. Да. Време. Приберете всичко на място. Идват. Мисля, че е редно да ми върнете оръжието. Доверие за доверие. Целта си е уясним. Знаете ли какво работи в момента професор Исак Драсов? Струва ми се, че той вече превърши уникалните си опити върху една модификация на лечението на Фарко. Точно така. И тая модификация дава възможност в един периметър от 200 км нито един мотор с вътрешно горене да не е в състояние да запали. Чудесен стратегически успех. И американците също имат сериозни успехи в това отношение. Но едно сътрудничество с Драсов би им било интересно. Научно-изследователския институт при щаба на морската пехота има задача да създаде лъчение със сектор на действие на около 1000 км. Но среща трудности в оптическата система. Изглежда в главата на нашия Драсов има нещо, което им трябва. Да, ясно. Но както и да е. Прави ли впечатление, че групата си сформира все от бивши и настоящи военни от въздушните войски? И името на операцията е Вега, другаро полковник. Вега е едно красиво съзвездие. Това няма значение. И имам предвид нещо друго. Именно? Слушайте. Ще продължим ли? Ти ми биеш във всички игри. Този конь е ужасен. Добре, ще махнем този ужасен конь. И този офицер ми пречи, Джон. Друго? Тази вечер заминавам за София. Но днес пристига баща ми. Колко пристига? След обяд. Добре, да тръгваме. След 10 минути на терасата. Аз ще събера всичко. Какво ти е, Джон? Нищо. Бери.
Къде да го оставя? Остави го на масата. Да ти направи ли кафе? Джон ми подари чудесно кафе. Ще закъснееш. Нали не ми се сърдиш? Знам, че те оставям сам. Че моят брак може да навреди на службата ти. Че съм ужасна егоистка. Донеси одеколон. Ще закъснеш. Военните обичат дори и годиниците им да бъдат точни. Въпреки особените обстоятелства, мисля, че е неудобно да се срещнете с господин Хюм. И не е нужно. Не се сърди. Утре сутринта трябва да бъда в мисията. Бащата ще ме разбере. Извини ме, че не успяхме да бъдем представени един на друг. Той също е... Да, разбрах, че съм годеница на военен и дъщеря на военен. Заповядано е да действаме светкавично. Обектът ще пътува утре. Едва ли скоро ще ни се отдаде по-подходящ случай? Иди веднага при Венедиков и му предай. Утре в 7 часа. Утре в 7 часа. Имате ли приличен костюм? Дори изгладен. Ето ви билет, лична карта, малко пари, за всеки случай. Как мислите да се доберете до града? Не е проблем. Имате ли някакви въпроси? Защо променихте датата? По спешност.
Случиха се извънредни обстоятелства. Оставете ми малко цигари, поручик. Ето ви. Довиждане. На 3-4 изправете се и направете удар с ръцете назад. 3-4. Добро утро, тук е капитан. Наклон напред, почнете. Здрасти. Има съобщение от София, веднага да се приберете. В колко има самолет? Сега е 6:30. 8. Имате на разположение кола. Стремете се да направите... Чакам ви долу. По-дълбок. Блъзгайте ръцете по пода и се стремете гърдите да опрат до пода. Без да свивате крака. Чакайте! За една бройка, а друга, което... Благодаря. Опит за съпротива ще бъде наказан безпощадно. Стани! По-бързо.
7 дни. Не е отрова. Само ще заспите за около 3 часа. Така че ако някой се опита да върне стария екипаж или стария курс, да си струши главата. Хайде. Аз съм лекар. Мога ли да се погрижа за ранения? Всеки да остане на мястото си. Господа, мой дълг е да ви уведомя, че самолетът не пътува за София. Ние сме група български офицери, които напущат поруганата си родина, за да продължим борбата до победа. Животът, честа и имуществото на всеки от вас са под сигурна защита. Всеки опит за съпротива ще бъде безпощадно ликвидиран. А сега можете да го превържете. Ние не сме убийци. Нашите изтребители, господин Белински. Вие ли ще ги посрещнете? Да, господин майор. Нека цялата работа да си остане наша, чисто българска. Операция Вега е изпълнена успешно. Цигара, господин Драсов. Не пуша. Благодаря. Вие вече се досещате, че всичко, което се случи тази сутрин, беше само заради вас. Това е голяма чест за мен, господин. Велински. Велински. Недоумявам само защо ми е оказано. Господин професоре, след няколко дни вие ще сте в Нью-Йорк. Ще разберете всичко. Сега мога да ви кажа само едно. Вие ще бъдете уважаван и богат човек. Вие не ме питате, аз съгласен съм с цялата тази история. Извинете, забравих да отбележа, че ние съвсем няма да прибегнем до насилие. Просто ще ви предложим договор за 10 години. И позволете ми един приятелски съвет. За по-малко от 100 000 долара годишно в никакъв случай не подписвайте. Имам чест да ви се представя. Никола Деянов. Мисля, че заедно ще пътуваме за ЕЛАСА. Аз съм емисар по репатрирането на отвлечените с самолет българи.
Недоумявам какво може да искате от мен, господин комисар. Никога ли не сте оценявали достоинствата на откровените разговори между колеги? Вие и вашата годиница. Палмелата, която ви подарихте. Една ваша нетактичност. Разбира се, оправдана от настъпилите отношения между вас. Аз все още не разбирам какво искате от мен, господин емисар. Това са дреболи. Вашите шифри. Радиостанцията. Химикали. Ролка магнитофонни записи на ваши разговори. Тук е неудобно, но Феласа бихме могли да ги изслушаме спокойно на чашка мартел. Феласа ще бъдат арестуван като изнудвач. Нямате ли по-сериозни мотиви? Заповядайте. Заповядайте. Благодаря. Добър апетит, господин Хюм. Щях да забравя да ви напомня. Ако в пресата се яват тези сензационни материали, не допускате ли, че с вашата многогодишна кариера е свършено? Скандалът няма да бъде малък. Господине, какво най-сетне искате от мен? Имам предвид нещо много просто. Вие ще улесните репатрирането на моите сънародници до един. Запомнете до един. Освен това ще се погрижите за един ранен да бъде лекуван сериозно. А аз ви обещавам, че вие и вашето разузнаване няма да бъдете изложени публично. Позволете един въпрос. Вие сте научили действително твърде много за някаква операция, в която аз не участвам. Как така не сте се умели да я предотвратите? Вие не изпреварихте, господин Хюм. Грешка. И ние грешим, но за разлика от вас признаваме грешките си. На здраве. Интересен човек сте вие. Може би, Феласа, ще имаме възможност пак да поговорим. С най-голямо удоволствие. Позволете ми една бележка, господин Деянов. Правите ми впечатление на максималист. На мен, например, не ми харесват такива изрази. До един. Вие, който говорите за почтенно реми, никога ли не сте правили компромиси в живота си? Много рядко, господин Хюм. Много рядко. Добър ден, господин Белински. Да ви призная, очаквах, че ще ме посрещнете. Аз обратно, моето момче. Никак не те очаквах. Но, щом си вече тук, добре дошъл. Този, когото вие наистина очаквате, ще се появи и сега. Не се безпокойте. И как попадна тук? Извинете, забравих да ви се представя. Никола Деянов. Комисар по репатриране на отвлечените в ЛСА българи. Много ми е приятно. Богдан Велински, емисар по настаняването на отвлечените в свободния свят българи. Няма ли да ми предложите колата си, колега? Как естествено. Нямам представа от града. Добър ден.
Добре дошли. Кой е господина? Мой стар познат. Човек с много интересна биография. После ще ви запозная с нея, господин Хюм. Нали можем да вземем господина с нас до града? Естествено, щом като твърдите, че е стар ваш познат. Защо с вас? По въпроса за репатрирането не трябва ли да разговарям с правителството на Еласа? Господин Деянов предполага, че в Еласа ние разполагаме само с транспорт, Николе, от летището до града. Харесва ли ти града? Нищо не мога да кажа още. Помниш ли, моето момче, последната ни среща в София? Тогава аз ти предложих нещо едро. Аз пък се занимавам с дреболии, господин Велински. Бих искал да те предупреда. В Еласа върлуват няколко банди. Бъди внимателен. Градът мами с европейския си вид. Сериозно ли говорите? Ще бъде много неприятно, нали, господин Хюм? Хотел. Бих ви помолил веднага да ме свържете с моите сънародници. Имате ли разрешение от правителството на Еласа? Тук. Министрите са доста лениви хора. Няма смисъл да бързаш. Довиждане. Довиждане, господин Деянов. Още веднъж ви благодаря. Операция Вега завърши. Сега докладвайте как вървят работите тук. Според мен операция Вега започва сега, сър. Нито един от пасажирите до днешна дата не пожела политическо убежище. Пасажирите не ме интересуват. Къде е професор Драсов? Наложи се на три пъти да сменим апартамента му. Много мъчно понася горещината. С професор Драсов работите вървят сравнително добре. Позволете ми да ви обърна внимание, сър. Вербовката на пасажирите би имала огромен политически ефект. Оставете това и ме свържете с професора. Ако обичате, доведете професор Люм. Благодаря. Не знаех как да постъпя с полковник Мишев и останалите. Отпуснах им на първо време малко пари. А какви са техните желания? Благодаря. Те естествено не искат да бъдат репатрирани в България. Полковник Мишев твърди, че вие сте годеник на дъщеря му. Има ли нещо верно? Вижте, Белински, вие все още не можете да съзрете главното в операция Вега. Разбирате ли ме? Не съвсем. Например, аз все още не съм наясно за съдбата на хората, които осъществиха тази операция. Бихме могли да им предложим едно тяхно доброволно участие във войната в Корея. Те са опитни лица, нали? Чиновете им ще бъдат потвърдени. Къде настанихте, Лила? Луксор. А как е ония ранение? Зависи от нас. Може да оздравее, може и да не оздравее. Постарайте се да оздравее. Няма смисъл от излишни усложнения. Добър ден, господа.
Имам една приятна новина за вас, господин професоре. Уиски? Не, благодаря. Нещо от черния дроб. Пък и тая жега. Тогава портокалов сок. Господин професоре, откровенно, вие бяхте в центъра на тази крупна операция. Смятам, че ние доказахме колко уважаваме вашата ерудиция. Вие ме ласкаете, господине, но аз все още не мога да разбера защо беше нужно всичко това. Нашата цел е да ви включим час по-скоро в дейност, достойна за ума и знанията ви. Утре отлитате за Нью-Йорк. Заплатата ви тече от деня, в който подпишете контрактацията. Но аванс може да получите всеки момент. Аз съм учен и никога не съм попадал при подобни обстоятелства. Все пак бих искал да знае какво ще си иска от мен. Вие ще се справите с всички обстоятелства. При това и господин Велински ще пътува с вас. Можете да му се доверявате за всичко. Вие сте неговият шедьовър, както се изразява самия той. Не знае. За мен е науката и смисълът на живота ми. Господин Велински вече ме посвети в някои подробности. Но аз пак не мога да се ориентирам. Извинете. Не, госпожице, извинете ме пред българския полковник. След 10 минути ме свържете с госпожица Мишева. В лицето на господин Велински аз си давам човека, който бих искал да бъде винаги край мен. Съжалявам, мила, ти си дъщеря на офицер и разбираш. Какво може да прави един военен, освен да воюва? Баща ти запазва чина си в американските въздушни сили. А аз какво да правя? Оставаш дъщеря на този офицер. Освен това, допускаш ли, че ще те изоставя? Джон, ще имаш ли нещо против, ако пожелая да се върне с другите в България? България ще те застрелят още на летището, мила. Защо? Аз нямам никаква вина. Идвало ли е при теб лице от българска страна? Мисля, че за мен единствения изход е да се върна в България. А пропагандата? Ще започна да те фотографират и да те показват като в някакъв паноптикум. Боже, каква глупачка си! Няма защо да ми го казваш, Джон. Аз наричам ли те подлец? Има неща така очевидни, че е безсмислено да се казват. Малка глупачка. Виновен ли съм, че без разрешение на щаба не мога да се ожени? Но това не пречи. Да ти бъда любовница. Искаш ли да живееш във вилата при мен? Махай се. Още тази нощ ще те вземат от тук и ще те доведат при мен. Велински, настанете тази вечер госпожа Самишева в вилата. Без въпроси. Тя иска да замине още утре без много шум на остров Малта. Не, в Малта хубавите момичета никога не остават гладни. Как е професор Драсов? Добре. Аз отивам да се срещна с него. Край. Мерси.
Господин Деянов? Господин излезе преди малко, господин. Мерси. Мерси. Влез! Добър ден, господа. Господинът е също от кариерата, нали? Можем да разговаряме открито. Разбира се, господин Хюм. Много мило от ваша страна, че ме посетихте. Вижте къде трябвало да се срещнем отново. Радвате ли се? Не, само съм изненадан. Вие притежавате много приятен тембър. Мерси. Господин Деянов, всъщност аз търся вас. Мога ли да ви поканя тази вечер в бара Дио? На ваше разположение съм, господин Хюм. Доволен ли сте от лечението на нашия приятел? Както виждате, той се е развил и по отношение на говора. Много съм ви благодарен. Лекарите намират, че с мен е станало едно малко чудо. Господин Деянов, аз съм готов да ви изложа условията на нашата страна. Само, че не тук. Тази вечер принадлежи на вас, господин Хюм. Е, братле, утре пак ще намина. А ти стискай зъби. Надявам се да уреди операцията да се извърши в Москва. Хайде. За операцията също ще се споразумеем. Ей, ама вие оставяте човека на най-интересното място. Адио в бар Адио. Искате ли да я поканя? Много мило от ваша страна, господин Хюм, но не разполагам с време. Вие ми станахте симпатичен, Диана. Господин Вилински ми разказва за вас чудеса. За някакъв ковчег в затвора, за една игра в Испания, за вашия луксозен магазин за кожи в Виена. Особено ми харесва, че вие дори в поражението на вашето контрразузнаване се умявате да запазите мъдрост. Спасяваме това, което все още може да се спаси. Да ви налея ли? Може. Да преминем към същността на нашия разговор. Аз благодаря за възможността да се срещна с всички отвлечени. До един те желаят да се завърнат в родината. Остава само да бъдат опуснат до следните лица. Полковник Мишев, поручик Нестеров, Лила Мишева, професор Исак Драсов, майор Венедиков. Моля. Въпросните лица до един поискаха политическо убежище. Съжалявам, но аз не мога да не уважа тяхната свободна воля. Вие знаете на кой свят съм представител, нали? Много добре зная. Лейла! Още една бутилка и поканете мис Хела при нас. Благодаря, господин Хюм, аз бързам. Вие не изпълнихте условията на почтеното Рими. Не ми се сърдете, ако и от наша страна не ги изпълним. Съжалявам, господин, но вие залагате твърде много на празния висникарски шум. И забравяте, че трябваше да поговорим за съдбата на нашия общ приятел. Доколкото си спомням, вие искахте той да се лекува в Москва.
Господин Хюм, ще ми дадете ли възможност да се срещна лично с лицата, които според вас търсят политическо убежище? И най-вече с професор Исак Драсов и Лила Мишева. Не. Довиждане. Довиждане, господин Деянов. Полковник. Да. Другар генерал, след 8 месечно отвличане от врага и след 4 безуспешни опита за превербовка, ви се представя Димитър Бомбов, капитан от запаса. Добре. Седни. Здравей, Лешка. Здравей. Виж какво положение ме заварваш. После ще занимаем с твоето положение. А сега да продължим работата си. Дианова, веди свидетели. Слушам. Представя професор Исак Драсов, мой стар приятел, с който сме лежали в една килия. Димитър Бомбов, настоящ капитан от контрразузнаването и бивш боец от партизански отряд. Е, другари, след малко ще бъдете приети от другаря министър, за да ви бъдат връчени наградите. Да пукна, ако не се побъркам. За какво ни награждават? За формулите и схемите, които професор Драсов и полковник Вершинин донесоха от Нью-Йорк. Това е мит. Ние превърнахме операция Вега в операция Контра Вега. Кражбата на самолета не беше известна и през цялото време контролирана от нас. Само твоята инициатива беше непредвидена. Другарю генерал, другарят министър ви очаква. Лёша, да не се изложи пред министъра. Какво е това лъчение на Фарко, а? Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за те свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда.
за да изгрее и стане звезда. Малка червена звезда.